дойде с обичкия и почна да ги сече тополите, вика, скаши му се бичкията. Четири пати, вика, у канала пропадя. И аз му викам, немой бе Симо, не им сече на лугито, толкова години са ги отгледували. Не, що ги ебам, ке ги сечам, скаши му се бичкията и си отиде. Аз му викам, немой бе Симо, не им сече на лугито, толкова години са ги отгледували. Не, що ги ебам, ке ги сечам, скаши му се бичкията и си отиде.